Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите ви. Венци 44 изпраща поздрави на Траян Сарафов, благодаря за което. Според вас, какви ще бъдат промените в разположението на силите при промяната на правилата през 2022 година? Значи, много е трудно да се каже как точно би могъл да се размести пъзела, да се разместят така отборите като съотношение на силите до година, когато влезнат в сила новите правила при бюджетните ограничения в момента. Това, което със сигурност може да се каже, е, че действително, ако битката между Red Bull и Mercedes тази година ги изтощи в максимална степен. Те инвестират до самия край, едва ли не, на шампионата в болидите си за настоящия сезон, при положение, че имат ограничения и в бюджета, и във времето, в което могат да работят, броя детайли, които да изследват. Тези неща сме описали подробно в списанието, в електронното ни списание, което издаваме, но мисля си, че дори това да се случи, технологичната преднина, която тези два отбора, примерно, имат, трудно може да ни накара да мислим, че рязко ще се промени съотношението на силите и тяхната позиция в шампионата. Вероятно ще останат отново сред лидерите, но ако, примерно, Ферари и Макларан инвестират много по-рано и много по-големи ресурси за това да развият колите си за 2022 година, можем да очакваме някаква промяна или поне намаляване на дистанцията между тях и Red Bull и Mercedes. Сега в средата на колоната нещата са абсолютно неясни от гледна точка на това, че сезон за сезон виждате с едно, с друго, с трето решение отборите променят малко или повече местата си в шампионата. Интересно е това, че да речем според мен Уилямс категорично няма да са последни, но те вероятно няма да са последни тази година. Колко силно ще могат да се развият през 2022, ще изпреварят ли Алфа Ромео? Алфа Ромео изобщо ако остане като бранд в формулата, но Заубер като отбор със сигурност ще остане, вероятно с други спонсори и по съвсем различен начин. Т.е. Уилямс биха могли примерно да се качат три места нагоре в класирането. Ако приемем, че каквото и да се случва гледна точка на рестрикциите по отношение на развитие на задвижващите системи и след прекратяването на активната връзка на Honda с Формула 1, там няма да има същите стъпки дори на прецизни настройки, ако щете, към отделните писти за Red Bull и за Alfa Tauri, може би те също няма да останат в тези позиции, в които се намират в момента, но трудно е да се прогнозира. Идеята е, че след 2022 година правилата, дори да приемем, че да речем съотношението на силите ще бъде близко до това, което има в момента, но идеята е, че в следващите поне 3 сезона до 2025-2026 година, когато влезат в сила пък и новите правила за задвижващите системи, разликите ще са много малки. Всеки ще има малко по-голям шанс да постигне по-добър резултат, тъй като ще се запази и това ограничение на изследванията на лидерите, които да правят по-малко изследвания спрямо отборите, които са в дъното. И би трябвало така да има някакво по-сериозно изравняване на силите. Това, което е интересно, може би като наблюдение сега, през 2021 година, за евентуалната промяна на съотношението на силите, примерно отбор като Ферари или като Макларан. Значи, двата отбора дават признаци на добра организация, на добри стъпки, направени напред спрямо миналата, спрямо по-миналата при Макларан. И това дава надежда, че при така ограничаването на бюджетите и всички тези структурни промени, които се правят при тях, те биха могли да бъдат вече в една съвсем различна позиция. Особено Ферари. Значи при всички промени, които бяха направени в структурата, със съмненията, които има по отношение на управлението на този отбор, това, което виждаме като резултати в момента и в квалификационно темпо, и в състезанията, и при Шарл Люклер, и при Сайнц, обнадеждава много тифозите, че Ферари може би отново са в правилен път. И ако приемем, че те дори са склонни да загубят третата позиция в шампионата,
но ще инвестират за 2022 година, евентуално да бъдат в вече по-голямата битка отново за топ 3 през 2022. А след това пак с така една добра организация да вървят към евентуално борба за спечелване на състезания, на титли и изобщо една нова позиция. Така че може да има промени, вероятно ще има промени, но най-важното за мен и голямата цел на тази генерална промяна във Формула 1 е разликите да бъдат много по-малки. Просто всички да имат по-добър шанс за по-добри класирания. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.